дошли на 16-то издание на Български бизнес форуми. Казвам се Юлиан Арнудов и за мен е голяма чест да бъда водещ на това събитие. Нашите форуми са събития, които са организирани към бизнес средата в България. Имаме мисия да развиваме сред обществото предприемаческо мислене, да помагаме на устойчивото развитие на бизнеса, да създаваме благоприятна среда за обмяна на опит. Нашето 16-то издание, както и останалите до сега, са насочени повече в менеджмента, към висшия менеджмент на фирмите. Тук наши гости, вече мога да кажа почти постоянни, са известни варненски фирми. Доста от тях ги познавате, други сега ще се запознаете, който се записва на хотела. Миналата година, мисля, че беше, ако не и същата дата, които са били на 11-я, по-моему, се не лъжа, събирахме пари за отец Иван. Защото освен това, което се почнем да правим, нали, за бизнеса, ние обръщаме внимание и на социалната политика и това как всеки трябва да мисли за тези неща. Искам да изгледате едно видео. Това е една специална инициатива във Варна. И след това Стоян Стройба и Лилия Харизанов ще ви споделят малко повече за тази инициатива. Моля. Занесете ли да се вижда по-добре? Лили, ще
което видяхте, бяха отворски до прозвия чула в Център за възстановяване на семейки. През последните 4 години нашата доброческа група работи с деца, които са израснали в институции, лишени от родителска грижа. Както знаете, те много често страдат от липса на разнообразие в хората, с които общуват, опора. Много често всъщност те не умеят да изразяват емоциите си, не знаят какво искат. И по тази причина ние започнахме да провеждаме седмични дейности с тях. Различни творчески ателиета, курсове по готварство, организирахме по няколко пъти излизане извън града, екскурсии, лагери на открито, дори настолни игри. Всичко, което по някакъв начин ще им помогне да усвояват едни изключително важни ценности и умения, които са необходими за живота след като излязат от домовете. Това са най-общо казано комуникационни умения, умението да се грижиш за себе си, умението да си поставяш и да си изпълняваш целите, които си си поставил. Умението, ако може да се нарече умение, да поемаш отговорност, защото има една такава тенденция напоследък те да се заливат с страшно много внимание и постоянно някой да им носи нещо, а пък те не са свикнали, че трябва и да дават от себе си, за да могат да получават. Всичко това до някъде им помага да израстват в малко по-защитена среда, но тъй като навършвайки 18 години, те всъщност трябва да напуснат дома и държавата вече няма отговорност за тях. Те много често, поради липса на мотивация и адекватно образование и покрив на главата си, също са поставени в риск. И ние искахме да изработим един модел за малко по-задълбочена и систематизирана работа с тях. Да сътворим място, на което те да могат да се чувстват сигурни, да могат да се обучават личностно и професионално, да направят своите първи грешки, за да могат по-лесно да се интегрират след това в обществото. Всъщност така стигнахме до идеята за създаването на социалната чайна. Социалната чайна има за цел да бъде социално предприятие, но основата му е, че това трябва да бъде пространство за учене, за общуване и за споделяне. На база всъщност на тези неща, които правихме в продължение на 4 години по прозови очила, с помощта на методите на неформалното образование, ние развихме методология, която става основа на една менторска програма за именно тези младежи, които са по възраст между 15 и 18 години. Защото това е изключително критичен момент за тях. Тя е критична за всеки един тинейджър. Но докато дете, което расте в семейство, има много по-големите шансове, а може дори да не е задължително, има много по-големия шанс да намери подкрепата, довереното лице, ментора, то тези деца имат много по-сложни динамики, имат неща, които не могат да изразят, не могат да нямат никого да ги адресират като проблем. Затова решихме, че всъщност искаме да работим задълбочено с тях. Менторската програма се състои в два основни модула – личностно развитие и професионално развитие. През първите 2 години, всъщност в модула за личностно развитие, искаме да им помогнем наистина да положат основите на собствените основи, като общуване, като безконфликтна комуникация, да развият емоционалната си интелигентност, но също така да могат да управляват времето си, да поемат отговорност, да могат да управляват седмичните си пари, ако искате. За да може оттам нататък вече смислено да се премине към професионалното обучение, което ще бъде в третата година. Третата година предполага да имат менторство от страна на професионалисти, така че след навършване на 18 годишна възраст да могат да бъдат наети на работа. Всъщност ние им предоставяме тази работа в пространството на социалната чайна. Първоначално с позициите, които изисква такъв тип място, но то не се ограничава единствено до заведение, където човек може да се види с приятели и да изпие чаша чай. Всъщност ние си представяме социалната чайна като едно мултифункционално пространство. Място за алтернативна култура,
място за събития, семинари, за провеждане на обучения, но общат и за малки концерти, пространство, което всъщност да бъде обживявано, включително от варненските неправителствени организации. Варна има наистина доста динамичен и богат живот и голяма част от тези млади хора, които работят в тези организации, нямат много често пространството, където могат да споделят своята работа и да покажат какво могат. Срещането всъщност на тези две групи е нещо, което ние си представяме като социална интеграция. Тоест, те наистина да бъдат, тези младежи от институциите да бъдат поставени в една качествено различна среда. Буквално да бъдат потопени в нея и от първа ръка всъщност да могат да видят с какво се занимават хората на тяхната възраст, какви са възможностите, ако щете, това е техния начин да проявят любопитство към други неща, да видят други професии, да видят как може да се развие и да се случи техния живот. Защото едно от критичните неща при тях е всъщност създаването на мотивация. И разбира се, нали, всъщност този процес, развиването на цялата идея не би се случил без изключителната подкрепа, която получихме преди една година, участвайки в един конкурс, наречен Промяната, който се осъществяваше от шведската фондация Reach for Change и Нова телевизия. В този конкурс ние участвахме наравно с 212 проекта от цялата страна и спечелихме трето място там. И ако финансовото измерение беше доста скромно, то голямото постижение беше, че всъщност благодарение на този формат успяхме да стигнем до страшно много хора, защото Нова Broadcasting Group всъщност стоеше зад гръба ни в продължение на една година, тъй като бяхме в инкубатора на програмата. Това ни даде възможност да създадем много партньорства, много контакти и смея да кажа, че може би най-успешното ни партньорство на този етап е в лицето на община Варна, която повярва в тази инициатива и в нашите намерения. И от 3 месеца всъщност чайната има дом, който се намира в центъра на града. Това е една прекрасна сграда на улица Преслав 53. Това е сградата на бившата сграда на Общинска банка. Може би някои от вас се сещат къде се намира. Сградата е паметник на културата и всъщност ни е предоставена за период оставащите 5 години. В нея ние възнамеряваме всъщност да случим всичките тези неща. За тази цел всъщност имаме нужда от подкрепа и сме изключително щастливи и благодарни на възможността, която ни оказват партньорите от Български бизнес форум и с този жест да бъдем представени тук, защото това е нашата възможност всъщност да се запознаем с бизнеса от Варна и региона. Ние искрено вярваме, че тази кауза не е просто моя, на Майя и на Лили, тя е много по-голяма от нас и всъщност това е възможността да помогнем на тези млади хора, те да се случат като пълноценни и равни граждани. Защото те имат нужда от подкрепа, но тя не е чак толкова много. И вместо в един момент те да продължат да бъдат бенефициенти на социалната система в България, просто могат да бъдат пълноправни граждани. С права, умения и със собствения си принос в обществото. В момента сме всъщност в фондонабирателна кампания и имаме нужда от оборудване, прооборудване и малка реконструкция на пространството, така че тя да може да стартира и да започнем ефективно да работим с младежите там. Благодаря ви много за вниманието. Сега ще преминем към темата на днешния форум. Това е Ани Владимирова за успеха зад успеха. Госпожа Ани Владимирова е сред първите професионални психолог-консултанти на телевизионни предавания. Има над 20 годишен опит в областта на практическата психология и над 10 годишна практика като селекционер на герои за реалити формати като Big Brother, Кратицата, Фермата и други. Създател е на проекта Истински истории, в който представя реални случаи от практиката си с цел да насърчи хората да търсят помощ при нужда. През 2003 година стартира първият в България сайт за онлайн психологическа терапия e-therapy.bg.
И до днес това е най-посещаваната и най-ефективно функционираща интернет платформа за специализирана помощ и дистанционно консултиране. Преминала е последователно последно поколение обучение по невролингвистично програмиране при Робърт Дилц и е сертифицирана от Институт по NLP Москва. Автор е на редица научни публикации, носител на отличието на фондация Свети Иван Рилски, психолог на България за 2014 година. За мен е изключителна чест да ви представя госпожа Ани Владимирова, както и нейният очарователен партньор Кристина Шишманова Борисова, корпоративен психолог, бизнес и NLP тренер. Говорите, че най-важно е да мотивират децата за живота. Ще ви кажа всеки един от тях.
усъвършенстване. Желанието да за потенциала в себе си. Какво мога още и още и още и да искам, от себе си. Третото е вярната и ефективна H2H комуникация, и казват. Не случайно го казвам с тази абревиатура, защото така е популярна. Но това е комуникацията човек с човек. Не е ролята, не е длъжността, не е статута, човек. Затова ние проведохме един много човешки разговор, който със сигурност е бил по-ефективен, отколкото много институционални системи, за това на место, просто защото аз чувствам техните ценности да се сложат. На трето място, в времената, в които живеем, все повече разбирам, че е много важно да реагираш в адекватно в кризисни ситуации. Ще ви дам пример за всяко едно от тях. И на последно място, но всъщност това винаги в нашата професия, първо, добрият онлайн. Сега ще ви кажа всяко едно от тях какво значи за мен и как аз съм използвала живота си в какви ситуации. Всеки менеджер ще ви каже, че мотивацията е най-важното за всеки човек, за всяка организация, ще е абсолютно прав, естествено, вие сте се опарили от това нещо. Просто защото статуса, желанието за работа на новоназначение човек трябва между 2 и 5 месеца. После има или брак, или съжина. И всъщност, ето, в момента има много желание да използвам една арабска мъдрост, защото те просто избират от мен, аз съм закърна с тях. И арабите казват, който носи светлина, никога не остава на тъмно. Вашия случай е такъв. И всъщност светлината е целта, мотивация за нашето вътрешно богатство, което за нашия вас е важно и вие се вървите след него. Аз познавам много хора, които са успешни, но те не са следвали ценностите си. За мен най-силната мотивация е тази, която ме води към моите ценности. И веднага ще ви дам пример за хора, които са правили компромис с ключови, важни свои убеждения. Всеки един от вас може да се сети поне три мъжи, които се водят страшно успели, но са безкрайно тъжни, мрачни, никога не са в настроение. Виждате, че те не са щастливи. Това обикновено са хора, които не могат да изпитат удоволствие от успеха, защото то е цената на някои вътрешни компромиси. Халон, такъв успех, аз не искам. Всъщност, в собствения ми живот пример е с този сайт, за който споменахме, който започнахме да правим през 2003 година. Сещате се какъв е бил интернет заряда на обществото. Само крайни маняци програмисти можеше да си купат нещо през интернет или да продадат голямо желание. Аз бях убедена, че хората, които идват от малките градчета и села и се крият, никой да не разбере какъв проблем е. Българите, които се прибират от чужбина за един месец и тичат да се оправят зъбите и да отидат на психолог, защото няма с кого да споделят балканската си душа в чужбина. Идваха при нас и моя екип. И бях убедена, че едно интернет пространство рано или късно ще стане една защитена среда, в която тези хора в пространството и времето ще могат да получат помощ. 10 години наливахме в пусто празно в Питерата. Екипа ми от 5 момичета, които дойдоха от проекти, от обяви, от студентската скамейка. Всичките идваха с желание. Вършат, аз трябваше да намирам допълнителна друга работа, с която да им плащат, а те да дават сесии. Ние давахме стотици благотворителни сесии. За сдружение, за чартия с репродуктивни проблеми. Вестни компютри, програми, системни проблеми. За каквото се сети, десетки, стотици благотворителни сесии. Минаха почти 10 години, виждате как се разви всичко в интернет. В момента има над 20 000 потребители. Това са хора, които са от цял свят. Няма страна с българи в чужбина, от която няма клиенти. Това ми носи удовлетворение и радост, че тази ценност е имала смисъл, че тя не е в мястото си. Когато вярваш, става. В този смисъл смятам, че мотивацията, която е базирана върху нещо, което ти вярваш, рано или късно ще го работи. Много често ми задават въпроси, добре, как да ги накараме да са активни нашите служители? Даже не толкова на мен, колкото на нея, защото тя е майстор на корпоративна психология. Ами, първото е, че не трябва да ги карате, не ти може да накараш нищо от това, защото това не го иска. Или ако накараш е толкова времено, че няма да има никаква смисъл. Всъщност, това, което направи нашия екип толкова сплотен, е, че това са толкова години, никой не е напуснал. Ние остаряхме заедно. Никой не е повдигал някакъв въпрос за недоволство. Беше, че ние имахме една обща ценност и все още я имаме. Намерете това, което харесват и хората, с които работите и вие. Използвайте това, което ви свързва, а не това, което ви подчинява.
което за мен е много важно, за да мотивираш хората и да ги обличаш. Да ги обличаш с това, че подлагаш себе си и всичко това, което искаш от тях. Не може да имаш двоен стандарт. А за да ги обличеш, трябва да ги показваш, че си склонен да се променяш, да се развиваш и да бъдеш винаги от тях. Не мисля, че това звучи благословно. Много хора го постигат с опита си, с дейността си, но това се учи. Според мен трябва винаги да намирате вариант, в който когато нещата не върват, да дръпнете екипа си, да изучите нещо, да вкарате нещо ново, да ги освежите, да им помогнете да повярват пак в целта, към която се движите. Другото, което според мен ни е помогнало и смятам, че може да помогне и за себе си да се чувства успешен, това е постоянното активиране на личностния потенциал. Ние нямаме представа колко много може. Преди там есента, когато Иван и Андрей пускаха в мен да направят истински истории, за да изплуват след Кракова 4-7, беше ужасяващо, защото в тия епизоди аз имам така наречените синхрони, обяснение на публиката, експресивно, с думите, изглеждат много лесно казани, те са написани научени, от по такива текстове в учениците на Шипка. Аз не мога да помня на изучка. Мога да се подготвя, аз минах по-спомнено техники. Научих се да помня асоциативно, с аудиологични структури, с визуални, с звукови методи. В момента мога да ви възпроизведа уникално големи текстове. А мислех, че съм Алцхаймер, че никога повече няма мога да спомня голям текст. Това е активирането на личния потенциал. Всъщност, тук пак можете да видите голямата разлика между изтока и запада. Запада, изтока акцентира върху егото. И има една такава експресивна аналогия, че егото винаги казва, когато всичко си дойде на мястото, ще не е спокойно. Изтока акцентира върху духа, а духа казва, просто се успокоя и всичко си дойде на мястото. Това е битка, която не е само между двете типове ценности, но тя се провежда в нас ежедневно. Помислете си колко пъти егото ни се опитва да ни държи в пътя, да изглеждам така, че кушиите да не говорят за гърба ми, да правя така, че не се изложа, да правя всичко по правилата. И колко пъти душата ми казва, не менте, са какво мръзна, искам да цялото попижа. Искам да направя нещо, което е против всички възможни правила. На ниво бизнес и творчество това е същото. Дали да остана в тази структура и да си налея на парцалите, защото какво ще правя на пазара, или да опитам да завърта нещо, да го направя интересно. Всъщност това, което намира баланса, защото ако залетим в едната или другата посока, ви е ясно, че отиваме на кино. За да намерим баланса между това да се чувстваме свободни и да изпълняваме правилата, мисля, че отново винаги помагат тези така наречени ценности. И ако погледнете живота си назад, ще видите, че в различни периоди от живота си сте имали различни приоритети благодарение на различната ценност. В моят живот е винаги имало една водеща ценност и това е тя също от арабите, грижата и обичта ми към децата. Значи, дайте ви дете, избрам всички възрастни в тази стая. Въобще не ме интересува. Децата ви са ми много по-интересни. Всъщност това, сега когато подреждат нещата си за този хор, осъзнах, че ме е движило през целия ми живот. Когато завърших учих педагогика и психология, но време ме назначиха за педагогически съветник. Може да си седа в един кабинет, да си взял там някакви книжки и картинки и да си взял пари без да правя нищо. Обаче аз ги чувах отвън от тия деца. Виждат, че те не могат да фантазират, че не могат да ми вербализират това, което им се случва, че те вече имат един огромен когнитивен дефицит. И тогава направих програма за развитие на креативното мислене при деца от 6-11 години. Тя влезе в европейския годишни диплом, да се води за едно от големите постижения на българската педагогика. Повярвайте ми, не помня точно какво съм правила. Но го правят, защото искат да помогна на тия деца и те наистина се оправят. Впоследствие, когато завърши психология, има два варианта. Да специализирам някакви по-така водещи ме към големия бизнес, практики, така покрай познанията на чужбина и да вземе никакви пари без да правя почти нищо. Но аз отново избрах и групата терапия. Защото контакта с децата те зарежда и ти дава щастие. Аз ги разбирам защо го правя. Впоследствие има възможност да правя научна работа или да ходя да се обучавам.
решавам какво се прави с младежки лидери. Нещо подобно на това, което правят. Разбира се, че избрах младежките лидери, защото виждате как децата вече умират от дрога. Вече в двора на френската гимназия първо идват наркопласиорите, после идват сутеньорите. Виждате какво става и се казва, не, трябва да видя как тия деца да искат нещо друго, да искат да живеят по някакъв друг начин. После ми се обади моят колега, от който съм научила страшно много и ми каза, има проблем с деца с нервни мускулни дистрофии. Това е страшно. Никой не иска да го работиш. И дойдеш, разбира се, работих и това. Дори попадането ми в телевизията стана благодарение на деца. Мене е много гадно, че винаги започва с някакви телевизионни мои изяви. Те са последното изорен дошло в живота ми и въобще не са важното. Но факт, това привлича. Та и в телевизията попадах така. Ако си спомняте, в първия вид брада бяха вкарали Виолетта Здравко с дъщеричката и Данай на летенция, ако си спомняте. Кой щеше да се удави в басейна на Спасидичо. Да. Извикаха ме от ден за ден, същия ден, защото ги бяха нападали от агенция за закрила на детето и други институции и те трябваше да им покажа, че имам психолог. Толкова им хареса, че до сега съм психолог на вид брада, колкото и да дразни това, което телевизия. Просто не можеш да оставиш нещо, което знаеш, че помага и спасява на хората и че и наистина те имат нужда от помощта. Така че децата са огромна ценност. И затова тази вечер за мен е изключителна радост, че аз срещнах хора, които имат ценност като моята без въобще да съм очаквала. И затова се надявам, че факта, че в момента вместо две сме четири, които ще продължат да говорят социалната чайна, се надявам, че ще остане в паметта ви всеки, който може да помогне, за да се оправи здравата и се занимава с подобен бизнес. Или всеки, който си представя какво е за едно такова дете живота, ще купи билет за тази томбола, за да ги съберат тия деца. За мен ще бъде успех, един от най-големите, който не съм очаквала, че мога да получа тази вечер. Третият така наречен стълб. Човечеството потенциал, вие трябва да се бъръчкате. Никой няма да дойде да го извади. За щастие всичко е напреднало толкова много, а да гледам всякакви обучения се предлагат. Доста трудно да разберете кое ще ви свърши работа, кое няма да ви свърши работа, защото е факт, че когато хората имат потребност, винаги се намират някои, които да им дадат надежда, но да им свършат реална работа, но с времето може би просто ще почнем да усещат кое е ефективно и кое не. Третия стълб за мен е тази комуникация human to human, човешкото общуване помежду хората. И не случайно аз започнах с това, че много ви благодаря за времето, което сте отделили, за да дойдете тази вечер тук. Защото в главата ми отново ви за една работа. А тя е, че когато някой ти дава от времето си, никога няма да можеш да го говориш. Той ти дава част от живота си. И тези момичета дават част от живота си на тия деца. И вие ми давате част от вашето време, предавате наистина, искрено съм ви благодарен. В бизнеса все повече компаниите търсят хора, които искат да се чувстват принадлежни към компанията, да имат същите цели, а това са всъщност общите ценности между хората. И е факт, че ако намерим такива хора, ние нещата ни тръгват. Трябва просто да се научим да ги виждаме. Това изглежда просто, но не е много просто. Всъщност за тази ефективна human-to-human комуникация ние трябва да можем да почувстваме, да опознаваме реално човека. Ние българите сме много отворени. Ние сме убедени, че много ги разбираме неща. Е, така 5 минути ще си поговорим с някой, да ще разберем такъв. Лакарди, мухабети, всъщност ние българите сме ужасно егоцентрични. Сядаме да говорим с някой. И ако си измерите времето, почти през цялото време говорим със себе си. Ако той участва в разговора, трябва да импонира на нашето настроение. Накрая се тръгваме с идеята, че всичко ни е ясно за този човек. Ми, едната е кифла, другата ръка, третата е. А всъщност ние никога не разбираме реално, ако не пожелаем да разберем и да видим какво се крие в човека. Затова не знам кой днес ми каза, колко хубаво ме слушате. Всъщност, аз ще ви дам пример за това как общите ми ценности са насрещнали с хора, с които целият ми живот е вървял винаги успешно. До сега в кариерното ми развитие. На времето моите ценности привлякоха момичетата, с които работи. И те работиха 10 години, казвайки, няма значение кога ще почнем да изкарвам това. Ние искаме да сме част от този екип. Защото екипът ми откриваше. Той вършеше някакви авантюристични нови неща. Ще ви кажа случай, в който аз тръгнах.
на едно обучение по ЕРП. Аз не обичам фирмата психолога. Защото за мен е да отидеш и да повеш персонала на една фирма, е като да отида и да създам войска, която да умете срещу себе си всичко. На мен това не ми е ценност. Тя е западния далеч от мен. Но, когато видя прави как работи, как прави хората да са щастливи, да се разбират. И това не е войска. А това е една компания от единомишленици. Когато видях как тя действа с хората, аз която нямах никакъв интерес към фирмата психология, отидох и казах, Ради, моля ти се, вземи ме за нещо. Прави каквото и да е там. Просто времето, което прекарвам с теб, е щастие за мен. И така, за колко беше години? 9. Ние да правим лапабилити. Всъщност ние сме правили обучение, дори смятам, че конфиденциално да казвам на какъв ранг компании. И за лидери, за ефективни продажби, за ефективна комуникация. Всъщност никога нямаше да се занимавам с това, ако тя не ме беше привлякла. Това, че има като моите ценности. Кастингите. Последния път, когато бях във Варна, беше пак тук, всичко беше като дежавю за втората картица. Всъщност кастингите се правят от два екипа, които са на нищо, още няма на света. Моите психолози, които са буквояди, и телевизионерите, които са някакви абсолютно луди творци. Несъвместим, няма нищо по-несъвместимо от тия два екипа. В същото време няма нищо по-съвършено от работата на тия два екипа. Просто защото те са обединени от ценността да намерим най-подходящите. Те с техните идиотски провокации и ние с нашите научни методи. Всъщност, ние им се смеем на тях, те ми се смеят на нас, но в крайна сметка сме аз предупредени, когато се свършим работа. И единственото, което обединява толкова различни хора, е ценностите. Всъщност, как да станете ефективни в тази хюма-хюма комуникация? Хора, които са интуитивни, правят го по усет, често им се получава, но всъщност това случи. Просто няма как да не развиваш себе си, предвид, че хората се променят със всеки ден. Аз имам такава разлика между клиенти, които са дошли с един проблем преди половин година и как идват сега. Всичко се променя е така. И ти трябва постоянно да трупаш, познание за човешката психика. За щастие това е възможно, има много начини да се прави. Но не трябва да се успокояваш, аз ги знам тия. Ако си бях рекла, тя има три деца, това домакиня, това работа ще свърши. Никога нямаше да сме заедно да постигнем това, което правим. Следващото, което ми се иска да ви кажа като четвърти някакъв стълб в моите разбирания за успеха, това е нещо, което в последно време има все по-голямо значение, да реагирате адекватно в критична ситуация. Не случайно се съгласих да участвам в стрес-тест. Просто характеристиката на днешното време е стрес. Огромни потоци от информацията. Ще не можеш да пресееш кое е смислено и кое не е, защото всичкото е лъскаво, навъсено, хубав, комбанещо, мислено от тези такива огромни екипи, как да те привлече. И в крайна сметка, ако ти тръгнеш да хвърляш, че трябва да вземеш решение, трябва да действаш бързо. Ако ти тръгнеш да връщаш всички сервиси, накрая на теб ще светне големия лозунг кипи безмислен труд. Има много хора, които трябва да правим разлика между бъртан менеджмент и приоритети. Значи аз не мога да отговоря всички очаквания, но ще си избера тези, които отговарят на моите ценности и ще ги следвам. Най-добрият начин да вземеш решение в хаос от информация е не да мислиш как да изядеш всичката информация от среща, защото те са различни каузите в кризата, а да решиш в този момент какви са моите приоритети, какво приемам аз за ценност и да следваш нея. Или да ви давам пример. След фалита на КТБ и краха на TV7 и прекрасния проект Традицията, който завърши без една стотинка за всички, екипът тръгна да се съживява отново. Но това е друг екип, това не е мой екип, аз няма нищо общо с тия хора. Обадиха ми си и ми казаха, ела сега тук ще трябва да изведем нещо ново, трябва да е уау, трябва да е човек, който има, дай да ги направим истински история. Всичко, което ми беше ясно е, че това е вражеска за мен телевизия, защото аз винаги съм била в нова телевизия и битих ще трябва да скъсате. Нито рекламират, нито пускат по един и същи начин епизодите, за да не може да следват според мен почти. Не знам как ще реагира гилдията ми, която ще каже, опа, та вече и по телевизията излезе. Не знаех изобщо как ще реагират хората, дали това ще успешно. Гилдията ми знаех, че няма да реагират. И те реагират на против. В този момент аз трябваше да взема много бързо
говорихме малко, аз стига толкова, или да ги подкрепя. Това е кризисен момент. Може ли успешно, може ли не. И това, което си казах, беше, ако някой ден изпадна в такава ситуация, искам да има някой, който ще ми каже теб си. И застана до тях. Просто застана да го направи. И то бе се получи прилично. Сега правят с адвокати. Всъщност, това според мен е най-доброто, което трябва да направиш в ситуация на криза. Да се обучиш да имаш спокойствие и самоконтрол. Да се обучиш да можеш да вадиш различни поведенчески стратегии, с които да реагираш. Да се обучиш да мислиш спокойно, да боиш до 20 и да вземеш решението, което сърцето ти подкрепи. Имах приятелчето родител, който ми каза, знаеш ли, на време се отива да си купувам апартамент. Нещо нотариус се въткаше, нещо продавачите се въткаха. Въведоха го в огромна имотна измама. Чето родител, който много разбира от тези неща. Той ми каза, всичко вътре в мене ми казваше, не, а те не казаха бързо, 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 нали? Така се правят измамите. Бързо. Той каза, аз този момент да не изпусна, а и се нахенки и да послушам вътрешния си глас. Това е интуитивно решение. Но всъщност ние трябва да се обучаваме и да се тренираме да бъдем такива. Защото кризите ще бъдат все повече. И последното, което ми е помагало и при нас помага, е да можеш да правиш добър профайл. Да можеш да прецениш човека срещу себе си. Разбира се, няма да ви кажа нито една мъдро за това, защото не е лесно да разбереш нещо, когато да останеш колко сложно е то. Аз не мога да кажа, че съм постигнала най-доброто, но мога да кажа, че това изисква постоянно усъвършенстване на трупване на количествени и качествени умения в тази област. Има много добри теоретици, има много добри преподаватели, академици, които могат да ви говорят цял ден какво е чист експеримент и какво не трябва да се прави. Но те няма да направят нито един практически. Има и много хора, които ще забъркат някакви практически манжи, но резултата от тях не е сигурно какво ще бъде добър. За да си добър, това трябва да трупаш количество и качество постоянно. Всъщност, благодарение на това мисля, че екипа ми и терапия същия. Трите клиники, в които работа са обезпечени след рецидив, на време, в което всички бягат, а нашите кадри си стоят доволни, са наговорят за пари и се чувстват добре. Кастингите ни нямат са добри, защото ако не бяха по-давно, щеше да се разбере. Така че да, профайлингът е в основата на всичко. И той се учи, той е нашето оръжие. Но за него не е достатъчно само опис. Трябва наистина, както казва Ради, ежедневието има дървата да изяжда свободното ти време и ако ти не си го отделиш, никой няма да ти добре. И също тя винаги казва, това е морал и ценностите, които ще преведем от децата, да се променя, да се усъвършенства, да вървим напред. И аз пак се сещам за една чудна арабска проба. Арабската, за тях децата са най-голямо ценности. Няма никакъв смисъл да възпитавате децата си. Те така или иначе ще се приличат на вас. Ако искате нещо да се променя, променяйте себе си. Това е, аз не започвам. Thank you.
Кой иска да ни включи в тези неговата фантазия? Не, сега няма да ви правите тия номера. Давай. Така е, доброволният доброволец от първия ред. Искаш ли да ни прочетеш? Да. Давай. Ами, на първият въпрос съм се записал като отговор, нали да се каква е главната ти света. Ти представиш, да? Си представя, че е било мокро и всичко е било на вода. Това нас прави през Столиван, днес представям и Сърван село. И на третия въпрос, мисля, че изкривалище и удобства не е предлагал този замък, защото всичко е на вода и всичко там е... Една дама, иска ли някой да се пати има и друг човек? Давайте! Как е изглеждал замъка, вижте сте, така каква е атмосферата, стимулираща и вдъхновяваща. Така, тя част от замъка, дикате се изчупвали най-добре, наблюдавайки нали, под зонка на свободното царство. И какви скривалища е предлагал? Да. Супер!
Ако всеки ли има фирма във Варна? Това е задължително да си във Варна. Добре. Казвам, удобното е, че тази методика е проактивна. И в контекста на фантазията, проактивните методики имат способността да заобикалят нашите съзнателни бариери и всъщност да изваждат на повърхността истинските ни мисли, истинските ни мотиви, истинските ни ценности. Но тях няма грешни идеи, разбира се, това трябва да ми е ясно. Те са трудни за съставяне на проработка, но към това сме тук, Ради вече работи. И нека да се върнем върху вашите отговори, които да видите какво сме получили. Може би съвсем мъничко аз да се включа. Защото тя ги писа и какво ми е. Ето, това не е просто какво си написал. Искам само да кажа, че тази методика е изключително полезна, когато искате да говорим фирменото консултиране. Първият въпрос, който ми зададохме, как изглежда това, този въпрос съвсем грубо казвам. Разбира се, интерпретацията на въпросите е нещо много лично. Сега ще спестим по-личните неща, но интерпретацията на първия въпрос е как хората се чувстват във вашата фирма. Отношение, самата, може би, атмосфера. Не случайно ние сме в личната атмосфера. Тя кореспондира абсолютно веднага с атмосферата. Много е възможно, но този, между другото, в тази проективна методика, тя се прави в корпоративна среда. Тя може да се прави и в личностна среда. Разбира се, може да се прави индивидуално консултиране, но тя е насочена към персонала. Когато се прави в корпоративната среда, тогава този въпрос за атмосферата веднага корелира с това, което се случва там на място. Вторият въпрос, който беше свързан с къде се чувствате уютно. Нали така беше? Да. Коя част са се чувствали най-добре? Това е мястото, в което, сега вече като интерпретацията за различните части от замъка, по различен начин се интерпретират, но това е въпрос, който ти дава информация всъщност къде искат да бъдат хората, къде чувстват тяхното място. Понеже един най-различното място, което човек може да представи. Това е асоциацията такава. Примерно, ние можем веднага да се стояваме да кажем нещо. Аз само постоянно ще кажа, предлагам аз. Да. Това става много лично, няма да ви кажа лично. И само да кажа за последния въпрос, който е. Последният въпрос, това е на това са във вашите страхове. Това е всичко това, което би било или възприяло вие да можете или човека, или хората, които работят за вас, да продължат да са ефективни. Това е което те се страхуват на корпорацията. И за това Датите на хората от среща лично ще кажа всеки, който иска, но за да го усетите, ще го разчета за Стояна, защото тя ни каза всичко, което се занимава. Тя извади всичко, което я тревожи, целите си, причината, за която са тук с Лили. И затова ще видите как нейните асоциации илюстрират това, което чувствате. Нейния камък, нейния замък е величествен, студен и вдъхновяващ. Стояна знае, че се опитва да направи нещо прекалено голямо за малкото си русо същество. Този замък е камен, хората са дистанцирани, вътре е студено. Много е трудно да вкараш живот в нещо, което е чуждо и студено на хората. Това показва нейните страхове и от задачата, с която се заел. Но това място, което ни харесва, трапезарията и Олега, способността да събира и приласкава хората, които имат нужда, да вкарва огън и надежда в живота и да ги води към светлина, да върви след ценността си. А у нези страшни скривалища и подземни места са всъщност ни, нали видяхте как ги обясняваш, ни такива входове, от тук се мушкаш, от там излизаш, ама така отгоре чак с лице се измъчваше. Това са подводните камъни и трудности, които среща с всяка следваща стъпка да продаде. Обгъването, вие видяхте ли как ви обясняваше? Все едно едва ли не лични неща ви иска тази вечер. Такова чувство за неудобство изпитваше. И всъщност тази методика в
може да ви гарантира от това, което лечение на четохме за нея, че тази жена не е мошенник, че не освоява европейски средства. Че...